Здравейте, приятели! Вие сте с TVN Спорт. Темата днес е футболът. Миналата събота Дунав победи с 3-0 Калиакра и вече води с 12 точки пред втория черноморец Балчик. За да поговорим за формулата на успеха в тази годишната кампания на Дунав, след минути при мен ще влезе председателят на управителния съвет доктор Симеон Симеонов. Преди това да видим новините. Филипинската система за самозащита Пекити Тир Шакали беше представена в Русе. Майсторският семинар се води от Тухон Джарет Уйхонги. Това, което виждате, не са сцени от снимачната площадка на филмов екшен. Така изглежда международният тренировъчен лагер по филипинската система за самозащита Пекити Тир Шакали. Полицейски служители, военни и цивилни от България, Германия, Румъния и Гърция се обучаваха под ръководството на Тухон Джарет Уйхонги. Американският специалист е един от най-добрите. Придобиването на тези умения правят по-безопасно ежедневието си. Тренировките те правят по-бдителен за опасностите. Колкото по-наблюдателен е човек, толкова по-лесно би избягвал конфликтните ситуации. В същото време той би могъл да се справи с евентуалната агресия, ако няма друг избор. Организаторите не целят да правят сензация с семинара. Идеята им не е комерциална. Това, което ни обединява е загриженост както за личната сигурност, така за семействата. И разбира се, стараем се да бъдем и в полза на обществото, като имаме селекция, т.е. няма хора, които не отговарят на определени критерии. В Русе получи едно много добро ядро за занимание с този филипински стил на работа с оръжие на самоотбрана. И бих казал, че абсолютно всички, които тренират бойни изкуства, е добре да го видят, добре е да го приемат, защото той им дава това, което им липсва. Пекити Тир Шакали е високоефективна система за близък бой. Създадена е в Филипините през 1897 година от фамилията Туртал. Не се счита за спорт, а за военно ориентирано бойно изкуство. Основава се върху боравенето с нож и други хладни оръжия. Изучава се официално от армиите и специалните полицейски части на Филипините, САЩ, Германия. Фехтовален клуб Русе чака одобрение на проект за ремонт на залата си. Спортното съоръжение не е обновявано повече от 30 години. Въпреки това, интерес към заниманията има и сабльорите продължават да печелят отличия. Близо 40 деца и юноши от фехтовален клуб Русе чакат одобрение и финансиране на проект за ремонт на базата си. Съоръжението, което се намира в спортен комплекс Дунав, не е подобрявано от десетилетия. С помощта на община Русе се направи един много хубав проект, който е внесен вече в Министерството на спорта и чакаме неговото, така да се каже, одобрение. Проектът включва санитарни възли, като там бани, тоалетни, тренерска стая, тук е изцяло измазване на залата, дограми, радиатори, почти всичко, нали, вътрешно. Въпреки устарялата база, възпитаниците на Ясен Стоянов и Диляна Стоянова тренират и израстват. Калоян Недев е втори на държавното първенство до 15 години, а Павел Ангелов е трети. 17-годишните юноши са отборни шампиони. Последното състезание беше в София. Аз се представих по най-добре телевизия, бях на трето място. Участвах в много различни състезания. Намираш си много приятели, разглеждаш градовете и страните. 15 клуба в страната развиват сабя. Фехтовален клуб Русе се бори за лидерските места най-вече с пловдивските тимове, както и с Академия Трополски. В момента русенските фехтовачи се готвят за държавното първенство за мъже и жени, което ще се проведе в града под тепетата на 17-18 април. Шанс за отборни призове имат по-скоро дамите. На 15-годишните пък през май им предстои ежегодния международен турнир в Бургас. Баскетболистките на Дунав 8806 се готвят за плейофите. Всички са здрави и тренират усилено за полуфиналната серия срещу Хасково 2012. Лори Уилямс вече не е част от отбора. Сините феи имат малко повече от седмица до началото на плейофите. Като втори отбор в редовния сезон, те се включват направо в полуфиналите. Техният съперник ще бъде излъчен от двубоя между Хасково 2012 и Левски. По всяка вероятност това ще бъде тимът на Елена Станкова. Кое е по-различното в подготовката за фазата на директните елиминации? Ще успеят ли русенки да се справят с силните страни на съперника? Излизаме навънка, направихме вече 3 тренировки, утре е 4-та тренировка, която целта е да поосвежи отбора в края на сезона. Да го направим малко по-бърз, малко повече въздух да вземе и най-вече да сменим атмосферата от залата със стадиона. Мислите са ни насочени тази седмица повече в физическата подготовка и в новите неща, които ще направим в нападение. Лори Уилямс не игра в последния матч от редовния сезон в Самоков. Стана ясно, че клубното ръководство е разочаровано от уменията на американката и се отказва от услугите й.
Каква е атмосферата в тима и имат ли настроение останалите момичета? Za sad je sve u redu, nemamo nikakvih povreda, svi su zdravi, trenira se kako treba, tako da očekujemo pobjedu. Elate na meč sa Хаскова. Идеята за контрола с румънски отбор няма как да бъде осъществена, тъй като плейофите в северната ни съседка са вече започнали. По тази причина ще бъдат изиграни 2 срещи с юношите на Дунав, водени от Руслан Русев. При мен вече е председателят на управителния съвет на футболен клуб Дунав 2010, доктор Симеон Симеонов. Добре дошли. Добре заварили. Направо по темата. Какво и от кога ви свързва с футболът? Като всички от най-ранна възраст. Не си спомням на колко години съм бил, след като съм почнал да играя в футбол. Или поне да се опитвам да го правя. Немало съм се организирано като юноша. След това в мъжките отбори на Корабостроител Раковски и Дунав Русе съм бил. До момента, в който разбрах, че никога няма да стана голям футболист. Едно от най-драматичните решения в живота ми. Сега вече се радвам, че съм се подкъснал от това, като виждам в каква анархия и безтегловност е всичко свързано с футбола. Така някъде на 23-4 години паралелно следвах медицина, играех в футбол, вече за удоволствие, не като професионален футболист. Та до сега това ме свързва с футбола. И до сега играя в футбол, имаме си отбор на малки вратички, с който редовно раздвижваме всяка седмица по няколко пъти. За сметка на това сте лекар и то хирург. Разкажете малко повече за професията. Какво значи и то хирург? Ами за мен значи доста. Да, вие ще кажете. Да, хирургията е според мен, логично да съм пристрастен, една от най-тежките професии в медицината въобще като цяло. Както навсякъде, там стана малко случайно. От най-ранна възраст, понеже в семейството ми няма лекари, никога не съм си мечтал даже да ставам лекар. Като всички деца, най-вероятно съм искал да стана футболист, космонавт или шофьор, нещо по този род. Лекар попаднах случайно в медицината. Вече даже първите 1-2 години. Така малко по-на етап приемах нещата. Вече след 4-ти курс знаех, че ще бъда лекар и то хирург. Няма да забравя никога. Ходихме на едно дежурство с асистента, който ни водеше хирургията тогава. Тогава присъствах на първата операция. И аз никога нищо друго не съм работил, за разлика примерно от някои колеги, на които им се налагало, освен хирургия. От първия си работен ден, даже от преди да имам диплома, работех в спешно отделение. Участвах в операции, помагах на колегите и след като получих диплома, започнах веднага да работя като хирург и така вече 20 години. Ето за това не сте станал футболист, може би, защото призванието ви е да бъдете хирург. Надявам се. Много хубава професия, тежка физически, психически, от всяка гледна точка. Във връзка и в състоянието сега, в което е здравната система. Една трудно работеща система е много трудно да си изпълняваш както трябва задълженията в нея. Но нещата като че ли се получават с повече воля, с повече усилия. Добре, ще си позволя още един въпрос по темата, извън футбола, точно за хирургията. Тази седмица в Русе имаше, за първи път се случи безкръвна операция. Разкажите нещо повече за нея. Значи информацията не е точно поднесена. Безкръвни операции в Русе се правят от 1996 година, като първата беше направена в транспортна болница, за която за моя радост бях асистент на доктор Йорданов. И от тогава до сега Русе има традиции в лапароскопската хирургия, тъй наречената безкръвна, в кавички. Това е лапароскопска мини-инвазивна хирургия, която вече така навлиза във всички сфери на хирургията в света и в България. Това, което направихме в понеделник е мини-инвазивна лапароскопска дебелочервна операция на пациент на 53-4 години, мисля. Беше отстранен тумор на правото черво по абсолютно безкръвен начин. Предимствата са огромни, той вече е възстановен, с възстановен пасаж, раздвижен. Даже може да бъде изписан, ако го позволява конюнктурата на здравната каса. Но тези операции трябва да кажа, че в България се правят в много градове. Ние просто вървим крачка след другите, както и за някои от други оперативни техники. Но последните години русинската хирургия, която е част от многопрофилната болница за активно лечение, считам, че е фундамент на здравеопазването в града, заедно с всички други звена, които извършват подобна дейност. И тя определено се развива, като в момента рутинно в нея не се работи единствено хранопровод. Черен дроб, правим много чернодробни резекции,
в сравнение с преди 10 на 15 пъти се е вдигнал обема, както вече се извършва и дуодено-панкреатична хирургия, безкръвна дебелочервна хирургия. Това са все неща, които говорят добре за МБАЛ Русе. Така, имате и бизнес начинание, освен професията на лекар-хирург. Без да правим реклама, в каква сфера работите? Бизнесът ми е много скромен и едва ли е момента сега да го коментираме. Той беше необходим за оцеляването. Живота на лекарите е такъв, че за да поддържаш определен стандарт на живота е много трудно да го правиш без да си рекетьор, без да използваш непозволени приеми. И така обстоятелствата се развиха. Той пак е свързан с медицината, извършват се профилактични прегледи, изготвя се медицинска документация за работещи във фирми, служба по трудова медицина. Но в общи линии той така подпомага едно нормално съществуване не само на мен и на моето семейство, а и на всички работещи там. Имам доста партньори там, които не са на заплати и така системата работи в този момент. Окей, да се върнем към футбола, все пак това не е основната тема. Кои бяха основните грешки от миналия сезон, които спънаха отбора по пътя му към професионалния футбол? И аз все още търся отговор на този въпрос. Значи в футбола съм 4-та година. 2010 година, малко на майтап, направихме Дунав 2010. Тогава предния Дунав, макар че много ми е неприятно това сравнение, защото ние всички сме Дунав. Даже, моля, 2010 е просто едно юридическа регистрация, която закона изисква. Дунав дали ще бъде 2010, 2015 или 1949 си е все Дунав. И той е на град Русе. Това е сдружение с нестопанска цел в обществена полза. То не е акционерно дружество, не е частна фирма моя или на когото и да било друг. Това е отбор, който трябва по някакъв начин да задоволява нишата, да запълва нишата, да задоволява нуждата от продукта, който образува. Значи, когато 2010 го направихме, с приятели на побира буквално, и това не е реклама на някоя бира, точно така се случи. Направихме отбор, който се създава в окръжната група, спечели промоция и първия сезон ние участвахме с 92-и набор момчетата в състава на Североизточната В група. Като тогава си мислех, че всичко ще е просто така, просто да има някакъв футболен клуб и чакахме да стане чудо. Тоест, да дойде някой като Домощиев или пък да спечеля от тотото няколко милиона. За съжаление обаче нито едно от чудесата, както винаги не се случи и не стигна до нас. Поне за сега. Поне за сега. И това го отчитам като първа грешка. Значи, ако има Дунав, той трябва да е Дунав. Не може да е някакъв си Дунав, който просто да е на 9-то място във В група. Тогава събрах страшно негативизъм, отчетох си първата грешка. Втората година променихме тактиката, Борислав Богомилов беше треньор, след това се наложи в движение да го сменим и по здравословни, и по спортно-технически причини. Дойде Дидо Божилов. Тогава водихме много неравностойна борба с Добрич. Нашия бюджет беше около 200 000 лева, на Добрич около 500 000 лева. С много непозволени приеми станахме втори, административно влязохме в Б група. Тогава разбрах, че не трябва да се залага на стари футболисти. Няма да цитирам имена, за да не обидя някого, но това са непрекъснато мрънкащи, претенциозни хора, на които нямаше угодия, а вземаха прилични суми. Аз все още имам страшно много резерви по отношение на заплащането на футболистите. Тогава си бях позволил да влеза в съблекалнята и да им кажа: добре, момчета, ето ви базова премия от мен 1000 лева и каквото докарате от приходи от билети ще ви го дам. Ако докарате 10 000 човека по 2 лева, ще ви дам 20 000 лева премия. Ако докарате един човек за 2 лева, ще ви дам 1002 лева премия. Нали, образно представям фактите. И те гледаха изумени. Те все още не могат да разберат, че те трябва да произвеждат някакъв продукт. Трябва да са модел за поддържание, както на малките, да доставят удоволствие на хората на стадиона и на стадиона, за да идват хора, да гледат сърцат отбор, мъжка игра с някакво майсторство. Да, не може да искам от футболисти, които са в и Б група, примерно да играят на световно ниво, но да ви кажа честно, всичко се компенсира с повече старания в тренировките, с повече себераздаване по време на матча. Втората година в футбола беше грешката тая. Заложихме на футболисти, не можахме да осигурим достатъчно финанси. Въпреки всичко влязохме в Б група. Да. А в Б група вече като влязохме, ние бяхме един от малкото клубове, в който всичко беше платено. Обществена тайна е, пък ако не вече ще я разкрия, че след като изпаднахме, след мача с Ботев Враца, който загубихме 3-0, на другия ден извиках футболистите, попитах ги: момчета, смятате ли, ще трябва да си вземете заплатите, при положение сте изпаднали? Те казаха да. Аз им дадох заплатите, но след като ги попитах, дадох на всички заплатите и така се разделихме с всички. Нормално беше, когато един отбор изпадне,
нали, поне заплатите последните, още повече, че в футбола те са като допълнително материално стимулиране, голяма част от тях са фиксират, т.е. няма законодателство, нито по кодекс мога да ги дам, но за да бъдем коректни към тях, всичко беше изплатено и всички си заминаха пито платено. Нямаше един ощетен по никакъв начин. В тая година в Б група не можах да разбера какво стана. Може би влязохме подготвени. Моя приятел, лека му пръст Миро Миронов, когато подготвяхме отбора и не знаехме, лутахме се между В и Б група, той през цялото време събираше опитни футболисти, като казваше, че проблема силно ще се реши, няма проблеми, а това според мен е една от причините също, която ни изигра лоша шега. Нямахме равностойни смени, отбора като че ли нямаше така по-широк спектър, повече дълбочина, както казват специалистите, използвам вече техните клише, защото четвърта година давам пари за футбол, поне той съм се научил. И стана провала. Но си имахме бюджет, вземаха заплати в челната петица на Б група. Отборите на Гълъбово, Раковски тогава, не, те Раковски имаха добър бюджет тогава. Повечето отбори, сега точно не мога ги възпроизведат миналата година, имаха заплати малко под нашите или поне нашите. Ние бяхме на нивото на Банско, естествено след Монтана, това са отбори с висок бюджет и така. Причините не са били само финансови миналата година. Пак някакъв комплекс от причини, в който категорично включвам и мал шанс. Просто на отбора не му вървеше през тази година. Имаше мачове, които трябваше да спечелим категорично, а ние ги загубихме. Първо мача с Каварна, мача тук с Монтана, въобще не трябваше да се случва това, което се случи на този матч. Поведохме, всичко беше добре, просто две наивни грешки налишиха от... Всъщност се оказа едната точка. А ако щете е последния мач в Ботев Враца, който го е гледал, за зрителите казвам, защото по-голяма част от тях не са, по времето при 0-0, ние ставаме сам, положение сам срещу вратаря, след това съдията ни дава чиста дуспа, те в 44-та минута ни вкараха гол. Просто, ако щете и така, Фортуна ни обърна гъб. И се стигна до лично за мен един от големите ми провали. Изпадането на отбора от Б група. Понесох много негативи и по форуми и сигурно с основание. Но искам да подчертая нещо. В Б група издържах отбора на 85% сам. Стана въпрос, че съм лекар. Аз не съм бизнесмен с неограничени възможности. И всичко го правя пряко силите си. С много желание, с помощ от приятели, категорично. Може би е добре да кажем просто имената на управителите на фирмите, защото да. Мисля, че те са известни за всички. Имената на управителите, за да може да не... Свилен Максимов, Христо Вълков, Людмил Вълков, баща и син, Пламен Великов, фамилия Иванови, защото те там са Валери с двамата му синове, Петър и Цецо, които винаги са откликвали на нашите нужди. Господин Стефанов, безкрайно добър човек, който винаги е помагал на футбола и то така винаги от сърце, безвъзмезно. Казвам пак, има и други по-малки, не искам да обиждам никого, в по-малки средства са ни помагали, сега може би пропускам някого, но в общи линии са това. Но това е една много малка част от бюджет. За съжаление, футбол е спорт, който може би е най-скъпия като издръжка. Значи той не може да се сравни с баскетбола, моите уважения към това, което се случва с женския и с мъжкия баскетбол, но там бюджетите са за този продукт и за това ниво доста по-ниски от това, ако искаме за футбол. Примерно, ако искаш да станеш шампион на България, трябва да имаш бюджет, условно говоря, 6-7 милиона евро. Баскетбол това може да стане с 5-600 хиляди лева. Вие сами си направете разликата. В женския баскетбол е точно така. В мъжкия са около 4-5 милиона. Пак казвам груби цифри, които ни претендирам, че са достоверни. За да не навлизаме в тази територия, за футбола, освен това ядро от спонсори, които трябва да са значително повече, е редно да има и генерален спонсор. Човек, който да намери в себе си сили, мотив, желание да помага на футбола, на Дунав Русе и на град Русе. Аз ще да ви питам точно за това. Вие изпреварихте въпроса, но нека сега да го обсъдим. Какъв е шанса Дунав да спечели един голям спонсор, който да поеме 50% от бюджета, при условие, че и Свилен Иванов беше казал, че това е работещия модел, който вече се практикува в женския баскетбол, вече с обединението и с мъжкия, да има един основен спонсор, но той да не надвишава 50% от сумата от издръжката на клуба. В случай на провал с този спонсор да не бъде цялостен краха на отбора. Това е идеята. Категорично това е модела. От тук нататък смятам, че това е модела. Примерите обратните с един основен генерален спонсор ги виждате с
така искрено съжаление отчитам какво се случва Ботев, Пловдив, какво би се случило с Литекс, какво би се случило с Лудогорец. Никой не е застрахован. Нито бизнеса му, нито физическия му живот от това, какво може да се случи. И за да ни рухне една такава идея, в случая Дунав, е редно точно това. Да има много хора, които помагат, да има един фундамент, един колос, който да подпира цялата структура, но не на последно място. Това са феновете. В Б група бях изчислил и моят апел беше, че ако на матч идваха по 5000 човека, това са по 3 лева, 15 000 лева билет от приходи. Около 5 000 лева са разходи за един матч, остава чиста печалба 10 000 лева. Това са 2 домакински премии, които можехме да даваме при победи съответно или при гостуване. В 2 мача в месеца, такива да имаш домакински, генерирайки един приход от 20-25 000 лева чисти, 10 месеца в годината са 250 000 лева. Общината ни помага традиционно с 80-100 000 лева, това са 350 000 лева. Малки спонсори да намират, така да речем, това са 10 човека по 20 000 лева годишно или по 15 и остава за генералния спонсор една сума от 230 000 лева. И така съвсем набързо ви нахвърлим един бюджет от 600 000 лева, където ако няма ликич, ако няма, изтичане, ако няма кражби, ако няма отклоняване, този бюджет е абсолютно достатъчен на един футболен клуб да атакува А-група и да бъде на челните позиции, естествено, и при добра работа на спортно-техническото ръководство, да атакува А-група и да се класира за А-група. Добре, като казахте да атакува А-група, не е ли добре Дунав да изиграе поне един, т.е. ясно, че ще изиграе един да е живот и здраве, но поне 2 сезона в Б-група, за да се утвърди? Какво е мнението ви по този въпрос? Така субективно е да даваме някакви срокове. Защо? Виждате какво се случва с отборите еднодневки в А-група. Миналата година това бяха Нефтохимик и Любимец. Една година и сега ги няма на картата. Тая година това ще се случи с Марек и с Хасково. И за да нямаме неподплатени мечти, е редно да мислим за такова ниво на футбол, едва когато. В случая направихме изкуствения терен. Направим си перфектен тренировъчен. Градския стадион отговаря на всички изисквания. Виждате какви са изискванията за А-група. Трябва да се сложи осветление, седалки навсякъде, да се изгради още една събликалня. Тревното покритие трябва да се оправи. Има много какво да се желае по него. Когато нагласим всички тези неща, когато имаме материална база, където да настаняваме футболистите, когато имаме къде да ги храним и когато всичко това въведем в ред, е редно да мислим за А-група и там да мислим само за пари. Защото всички тези проблеми, не ги ли нагласим, заедно с финансовия в А-група, ще ни смачка до ниво, така че после да натрупаме ни задължения към НОИ и към всички инстанции, институции и спомоществователи, които ще доведат Дунав там, където беше, в нищото, както стана със Стария Дунав. Всяка прибързана стъпка ще бъде контраудар срещу нашата идея, срещу нашите цели. Ако до година имаме спонсор, генерален, съберем ядро от спомоществователи, които да помагат, на стадиона има 20 000 човека на всеки матч, няма никакъв проблем. Отбора може да играе в А-група и може да бъде фактор в нея. Естествено, с още футболисти, пак казвам, с добра работа, добра селекция. Но ако ще го правим на сила хубост не става. Ще бъде страшна мъка. Аз знам какво е най-добре, когато не стигат парите и какви усилия се полагат всичко да е добре, но там парите няма да са 10, 15, 20 хиляди на месец, ще са много сериозни суми, които едва ли ще са по джоба на всеки. Така че всяка прибързана стъпка е излишна, трябва да запазим спокойствие, в никакъв случай да не поставяме всичко на картата на всяка цена. Всички ще бъдат доволни, ако до година Дунав играе добър футбол, побеждава, доставя удоволствие на всички на стадиона и ако случайно ни тръгнат нещата добре, отбора играе добре, записва победи, защо да не атакуваме А-група? С позволени средства, с добра игра, няма проблем. Имаш ли отбор, може да играеш навсякъде. Споменахте за подкрепата на феновете. Пуснахте в обращение клубни карти. Какво можем да кажем и доколко разчитате на тях? Ами много. Пак правя така една проста аритметика, която говори следното. Русе е 150 хиляди. Последното преброяване мисля, че беше 149 хиляди и нещо. Грубо 150. От 150 хиляди човека, ако 15 хиляди, една десета, се закупят клубни карти по 50 лева, сами виждате, че бюджета ни за Б-група до година е гарантиран. Окей, това е много смела мечта. Нека да са наполовина. Нека да не са наполовина. Нека да са 5 хиляди. Това е страхотна помощ на отбора. Ние се постарахме
тези клубни карти, давайки всеки 50 лева, въжат за цяла календарна година, т.е. въжат за мачове за купата за до година, за А-група. Като ги сметнете, това са по-малко от 2 лева на матч. Нищо, че няма да дойдат на всеки матч, нищо, че не идват на матч. Нека да ги купят да помогнат на Дунав. Всички, които са купили клубни карти, се издават поименно и ги качваме на сайта с специални благодарности от наша страна. На гърба на тези карти по някакъв начин сме се постарали да издействаме някакви бонуси за техните притежатели. Също бакалската сметка подсказва, че при консумация, примерно в някои от заведенията или бензостанцията или такситата, които сме ползвали отзад като бонуси, тези 50 лева, които са дадени, те многократно ще се възвърнат. Аз знам, че всеки, който си ги закупи, казва, аз мога това да си го издействам сам. Но няма въпроса. И аз мога много неща. Въпросът е да помогнем на Дунав. Ако той продължи да бъде кауза на 1, 2, 5, 10 човека, е безмислено. Както ако на стадиона ходим 100 човека да го гледаме, това също е безмислено. Все още имаме мотивацията, желанието и енергията да променяме нещата, но тя в един момент почва да се изчерпва. Лично за мен, като човек, който харчи сериозни средства, които не му отиват, държа да подчертая за футбол, най-голямото ми удоволствие е като видя стадиона пълен. Лично аз така мога да продължа да помагам още много и с каквото мога. Обаче, виждайки 10-15 човека на стадиона, нормално си задам въпроса защо. Това ще е да питам. Защо ощетявам семейството си, приятелите си, защо фирмата го правите? си? Да. Защо? Какви са вашите подбуди да помагате на футбола? Трябва го като кауза и като лично предизвикателство, наред с това, че аз никога не съм успял да играя в футбол и много обичам футбола. Обичам футбола, обичам и много Дунав. И за разлика от повечето президенти на футболни отбори, които примерно никога не са играли в футбол или, както казват футболистите, не знаят как се спира топката, аз имам претенциите единствено за това, че винаги мога да говоря на футболен език с футболните хора и да се разбираме лесно с две приказки. Никога да не говорим като за палянковци. И това е. Прави го като кауза и от тук нататък като лично предизвикателство и от тук нататък не мога да дам заден. Постоянно е за малко, постоянно нещо да се случва. Има моменти, в които аз се разколебавам. Моля да им бъдат простени, обаче не е лесно. Виждате какво се случва с Батков, с ЦСКА, да не ги изброявам сега другите отбори. Какво става за доктор Симеонов? Добре, вие споменахте за момент общината, но да ви питам, все пак как се сътрудничите с община Русе? Последната година определено съпорта ми е доста голям от тях. Освен, че гласуваха 100 000 лева, които ще бъдат преведени на футболния клуб за тая цяла календарна година, общината е поела поддръжката, главно като вода и енергия на базите. Ние като футболен клуб там също се мочим нещо да помогнем. Изграждането на помощния терен е изцяло и със съдействието на футболния клуб. Повече от 60-70% от бюджета е подсигурен от нас. Сега предстоят още ремонтни работи, ще правим игрището на стадион Дунав. Трябва да имаме перфектно тренировъчно игрище. Не може да дойде футболист и да го вкараме в тези условия. Направихме ремонт на всички съблекални на стадиона. Заповядайте да ги видите как изглеждат. Като на Лудогорец са съблекалните, да. Всичко е новичко, вече са топли, сменена е дограма. Да стараем се. Каквото можем го правим с средства, с които разполагаме и с възможностите, които имаме. Така, сега имате една нова инициатива, разбрах. Сдружение с нестопанска цел Драконче предстои да бъде регистрирано. Да. Какво е това? Сдружение с нестопанска цел в обществена полза. По подобие на някои от структурите, изградени в Бургас, София, във Варна, решихме да популяризираме футбола в детските градини и училищата и безвъзмездно в избрани от нас училища ще направим площадки 30 на 15 или 25 на 15 с изкуствено покритие, с врати и на тях треньорите от школата, които така или иначе не са на пълен работен ден, ще ходят и ще преподават футбол на желаящите деца срещу записване. Пуснали сме писмо до господин Стоилов, за което го молим да ни разреши. Ще направим една презентация мултимедийна пред всички или пред учебните заведения и детски заведения, които изберем. Все пак трябва да има някакъв подбор по отношение на числеността на децата, за да има смисъл инвестицията, защото така една инвестиция в едно игрище, тя не е безплатна. Това са няколко десетки хиляди лева. На първо време планираме да направим 4 площадки, 2 в училища и 2 в детски градини, или 3 в училища, една в детска градина и след това планираме те да са 7-8. Ще си търсим бюджет, имаме такъв гласуван.
Сдружението предстои да бъде регистрирано, а драконче, защото все пак това са драконите от Дунав Русе. Надяваме се така да попълним идеята Дунав Русе с този си жест, с това си действие. Добре, последния въпрос. Ако, не дай си Боже, утре се откажете от да водите футболен клуб Дунав, ще си вземете ли с вас всички тези игрища, всичко това, което сте направили до сега и което предстои да направите за у вас? Нямам къде да ги сложа, но по принцип не. Знаете, че игрището, което направихме горе на общината, на стадион Дунав, то е общинско и си остава на общината, даже сме го прехвърлили с акт за ползване, може да го ползва всеки, който пожелае за работнически, ученически първенства, предоставяме го на футболния отбор на Марисан, абсолютно безвъзмездно. Държа да подчертая, че и с тях работим в много добро сътрудничество, те също ни помагат. Благодаря на господин Петров. Тези, които са по училищата и детските градини, категорично ще си останат за тяхно стопанисване. Не е лесно с футбола. Аз имам една молба към всички хора, които се занимават с футбол, включително и с треньорите, които са в школата, да имат малко по-чистоплътни колегиални отношения, да уважават повече труда си, собствения си труд и един друг да се уважават повече, защото не е важно дали аз съм във футбола. Утре даже да се откажа, с базата, която е изградена, детско-юношеската школа на отбора ще просъществува винаги. Тя може да се издържа от такси, от турнири, от всичко. Има ли направени терени, събликални, топки, екипи. Децата ни са облечени супер в момента. Благодарение на треньорите в школата. Намериха си екипировка, заявиха си, поръчаха си. Винаги има недоволни и това ме воздрява. Значи, турнирите, по които ходят нашите деца, са абсолютно на себестойност. Даже горива, пътни такси поемаме ние, няма една стотинка наценка, гарантирам го аз. Научили, че някъде има нещо като наценка сложено, нещата приключват, защото това са едни от упреците по принцип към всички школи, към нас не съм ги чул. Екипировката е с отстъпките, които сме ни издействали. Сега издействахме за феновите фанелката на Дунав да си я купуват за 25 лева. Аз я платих на 28. Това мога да кажа само, за да знаят те, че на 28 без ДДС. Да знаят само за какво става въпрос. Искам това да е идея, 2, 5, 100 лева да спечелим, това не ме устойва и не искам да трупаме негативи от това. Но понеже винаги има някой какво да каже, винаги има някой какво да измисли, това са нещата, които демотивират. Нека само преди да каже някой нещо, да се постави на място на другия, да види лесно ли е, трудно ли е, какво би направил той в тази ситуация и тогава ще разбере, че всъщност излишно и би си спестил някакъв коментар или лицеприятен. Много ви благодаря, доктор Симеонов. Нека да приключим по този начин разговора. Който има уши да чуе, който има очи да види, както се казва в една дебела книга. Да. И предстои продължение на разговора. Надявам се за хубави неща. И аз се надявам и бих допълнил и който има сърце да помогне. Изключително се нуждаеме от тази подкрепа и финансова, и морална. Но бих поставил моралната преди финансовата. Благодаря ви. Останете, ако обичате да закрием заедно предаването. Благодаря. Това беше всичко за днес от нас, уважаеми зрители. Не забравяйте, че повторение на предаването може да видите в понеделник от 18 часа. Пишете с предложения на имейла или се свържете с нас по телефона. Приятна вечер и до нови срещи!